Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем паркур. Реално този паркур го правихме преди две седмици някъде, но тъй като не съм в състояние да снимам какъвто и да било нов клип, просто реших да обработя и да кача нещо, което не сте виждали. Не сте виждали в YouTube, ако сте гледали Facebook-а, може да сте го. Та утре вече, дори да искам или да не искам, ще ми се наложи да снимам нов епизод и може би ще звуча малко по-различно. Забелязвате в момента, че говоря по доста странен начин, просто изпитвам ужасна болка в гърлото и не мога да говоря по различен начин. Освен това имаше доста въпроси защо и в двете видеа и вчера и онзи ден казвам, че ще съм на живо, а пък после го отменям. Ами точно заради това клиповете бяха предварително заснети, тъй като вчера имах малко работа по София и просто нямах представа дали ще съм в състояние да стримам или не. Та днес ще бъда на живо, обещавам ви, днес в 20:00 съм на живо във Facebook страницата ми. Ще гледам да говоря възможно най-малко, защото просто изобщо не ми е комфортно. Но знаете, утре имаме по принцип събитие, което най-вероятно ще бъде отменено, именно концерта ще бъде отменен за събота или за неделя. Не играх 2 дни, изпуснал съм някакви неща и не съм си дооправил, не съм говорил с шефа на автосалона, с Бенис, автосервиза не ми е дал пари, така че имам доста още да свърша. А сега, преди да видите паркура, не забравяйте, че ако искате още подобни видеа, пръснете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в ZOMBG, а сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Газ! Е, чай бе, тук ли завивам? Сега, какво? Абе аз къде тръгнах, бе? Са трябва да отгоре, ебала. Айде сега почваме с бъговете. Да. Къде трябва да се качим? Горе. А, това е нещо стил туриста. Добре, значи аз няма го направя. Аз е сега ще се кача, не бойте се. Аз чекам. По-добре да лефнем. А, всъщност да. Те затова са го сложили. Те затова са го сложили това. Прав си, ангеле. Ма проблема е, че изхвърчаш. И си дразним. А, ма ти си слаб, ти затова изхвърчаш. Здравейте, друзья. Пътни бе, ангеле. Това път го мина. Да, да, сега съм Васил. Оле. Не. Той ще го мине. А, той ма такова ли бе? А, той не го оцели. Мълдица бе, мизерник! Давай, чакай. Айде! Аз пак го не го оцелих, брат. Аз не мога повярвам. Все така да си. Добре, Васил, моля го да не го направи. Ох, трябва съм горе. Аз паднах! Не мога да повярвам! Йес! Какъв е тоя скок, де трябва да се направи? Що да го направи? Аз го направих. Да, я съм зад теб. МОРА! Почти. Let's go! И аз го направих. Не! Защо не мога да скоча там, бе, брат? Добре, горе съм. Абе, рибар май само аз скоча. Абе, много разтърнахме нещо. Да. Добре, само ти остана, рибар. Тук ми трябва повече засилка. Това е от тези хубавите паркури. Жена ми колко е щедра, брат. Опа! Добре, че не е като теб. Моля! Това състезание обаче бъква много. Значи Дюра не ти стига, така ли? Точно така. Дюра, ми добре. Два ще взема. Ама не, аз ще взема един за задържение, по-че. Опа! А това ще го минеме бързо. Колко чекпоинт е? 24. Да, бързо. Газдува Марина. Мога да направим един глайд. То не трябва глайд. Трябва паднете до знатрана. Ха, моля! Бе, брат! Емперор, какво прави, бе, човек? Трябва, тук ли, бе? Аз се тъблъсна. Не. Чакай сега на...
предполагам насам. Ох, тя. Не бе. Yes, тук трябва да гличваме жестоко. Не само обаче. Окей. А как го направи ангеле? Моля? Просто гледайте. What? Аре бе, така че много... Четвърта. Ясно. На мен ли го казваш? На мен ли го казваш да тъпя му то? Не. Бери чиято. Това го видях. Удари си ръката, брат. И си да фърна шишето на земята и си го фърлих по ръката. То си има пътечка, аз го гледам Васил в момента какво прави. Ми да. Ще ти напукаш на бяло и... Готе. Ще се задава с... Разбираш, ще се удавя в шишето, да. Заклянете. Добре! Най-накрая! Най-накрая сега няма да го мине с брат, гадам се. Джиза се още ли път да правиш, да бъдеш с мене. Приключваме твои отвори. Помощ ме! Некой да помогне! Паднах! Закрещих се! А, добре. Пера ме блоква, не ми дава да карам. What the fuck? Това в момента ще го направя перфектно, само за фига. НЕ! Бум! Пута мадре, вика. НЕ, па си го направи, what? Дърпай! Ангелче! Аз ще ти каза. Ей, не е, ба. Добре, дай шорт. Че? Ох! Без паркинсон, моля се без паркинсон. Ей, ей. КФО? Чакай, пазиме равновесие. И виж, то е умен обаче. Например, така че да не се чините от чекпоинт. Джизусе. Ама тук трябва засилка, Славио, дърпай. Славио, трябва ти засилка. Той ми ще го направи. Бе! Чакай сега. Добре бе, защо се путам в нищото бе? Чакай малко, Жорте. Чакай малко. Чакай малко, Жорте. Ще ти зачакам един зад врата. Йей, мина го! Айде бе брат, тъп мотор! Пата тъмън ще е да го минем и... Така. Това бидали, че ма... Ето по това ще се върчим, да. Трябва ти засилка, Денио, на фул. Горе. Добре, че не го знаеш брат, дете имаш 5. Пригодил, пригодил съм си... За моторчето. Падай! Денио, не! DMS for Денио. Ааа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 аa Давай, аз съм благо чист. Ей, ей, дайте си благо чист, си мине като бел човек, бе. Давай. Дай! А, да, си го минавам тук, къде никой няма. Добре, просто не можеш да го минеме това просто, брат. Смисъл, пък. Търпайте! Да, си ми видех лечи. Аре, бе, Денка! Какво бе, Денка бе? Какво бе? Денко, свети. Не! Славио! Дърпай! Славио! Глупак! Не! Това не е тъпия мотор на света. Аз ти шибам проклетия живот, измислен бати, паркури, GTA и всичко. Ау! Не! The fuck! Давай. Денио, не бе! А давай тъмът те бутам натам! Не мога да ни кажа поздрав. Моля, поздраве да ми ти казвам. Повече Винце да ми ти донася. Ама защо го прескачи всеки път? Повече Винце ми къде ти донася. Защо го прескачи всеки път? Мене виното... Васил го е минал само това шика.
Васил там с таратора да хората да си играят и това. Таратора. Ти трайхардът зимно. Аре бе, трайхардът. Абе не го прескачай бе, бе. Какво ти има бе? Стига бе, Фро бе. Добре, задържах. Аз мито ми ще бутам къщата с... Абе, какво е това тъпо стъкло бе, брат? Нали? Защо? Аз казах желирано. Ама ми лагна в... В него, брат. Аре, дай назад бе, назад бе. А, е тука във водата ли трябва? А, да. Не дръпни бе. Ай мотора! Угасна. Закачи лебедката, дръпни ме бе вапте. Стиляна, ела ме, чакай, дръпни тука, бе. Трябва да съм горе, моля. Ела се, не. Как? Каре, с... Yes, минако, минако! За малко. Айде, идвам Василий. Той на фро. Как, как се минава бе, брат? А, окей, аз разбрах, ще изглежда. Той има път, по който трябва да ходя. Или? Аха! Ясно, моля. Не, не, аз ти кажам тази карма. Аз изобщо не съм го видял. Смях се, не, Емперора ти казал, ти каза, че е такова, че си, да. Емперора, не подслушвай. Не, възикам се. Емперора, не подслушвай. Добре, аз съм почти до глайда. Абе, не рипай като коза, бе, бате! Стига, бе! Денка, аз по Денка. Ангеле, как ти ме? Оу! Чакай, бе, бе! Стоп! Бе, бе, бе! Тук не знам как го удържах това. Да, вълна, не ме прецаквай! Не, това папа ме върна назад, бе! Не, ще те бъгна. Не, моя слезе! Не, бе, Фро! Фро, бе! Абе, стига с бутега! Не! Е, чакай! Да ви се не видят ти, майко, какви големи вълни! Чакай, не, шорта, виж! Да, тук е, брат. Помощ! Добре! Да, под такъв го. Тия дали не гърмят, не знам, по-добре да не ги пипам. Почти го минах, бе! Да изчакаме вълните, само го сега. Майко, айко, брай, бе! Чакахме, бе! Айде, шорта! Ето сам, добре, пълна газ! Супер, еми, мисля, че глайда е на финиш. Майко, де би деревата? Майко, хафте, хафте, давай, хафте. Ай, бе, бе. Стига го. Идна, бе, детка, бе, харчия. Няма да успея да го направя от първия път. Да, ма път до ти, бе. Е, де, бе. Къде е братко ти, Васил? Над много напред е той. Братко, Василе. А. Ата, Васко. Ера мене. Тука, а, е от тука. Виж, виж, виж. Вземи го! Дей. Не знам. Не го. Не, не падай, добре, добре, добре. Колко имаш да глайдаш, брат? Знаеш ли колко много имаш да глайдаш? Не, Васил, не знаеш явно какво сме правили. Това е нищо! Ние сме глайдвали половината мап за чекпоинт. О, мен ръката вече много ме боли, вата е. Е, стига сте до барките. Добре, гледай. Йес, дайте в дупката съм! С гръб го направих, брат! Какво направи, бе? Сега ще разбереш какво си направил. Майко, какви си тези вълни? Не мога, аз се кривя на дясната страна. Айде, накривя. Аз кривя, бе, чакай, бе. Чакай, бе, вълна, чакай малко. Чакаме! Абе, ма, аре, тази вълна да плега. А, ясно, бате, тука това трябва да го оцеля. Ангеле! Иде! Влизай! Закъснях. Те се минават на... Гей, аз ще има на дясно. Ха! Мущах се! Ай, шорта се мушна и той. Е, не! Не! Слайднах! Виждай, бичес! Мачкай! Ааа, бъде го мина. Кво речи? Слабак! Слаб си, Василе, просто... Какво? Ти връзвам. Добре, не на тази страна, бе! Хора, до тук ще приключвам днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още паркури, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Абонирайте се за канала, като се включите и към банката. И оставете по един коментар с това какво желаете да гледате за напред. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.